че урока ще бъде посветен на чудесата, на водата. Водата наистина е много голямо чудо. Защо? Първо, тя ми дава живот. Самата тя е живот. Може ли някой да предположи на колко години е тази вода? Нула. Ти казваш на няколко месеца. Тази вода съществува откакто съществува Земята. Как? Ще налия тази чаша с топла вода, вода, която предварително се загрява. А тук имам едно такова. По-точно. Тя виж какво може да чуеш. Предава. Ай, някой от вас много ще изчакваме на вода. Сега на всички. И да се запотисите. Какво се получава от тези? Чашата се запотява. Я тук не обидавам да погледнем. Какво се е получило? Тук са изброени основните битови нужди от вода. Пиене и готвене, къпане, пране, ежедневна лична хигиена, всеки си прави от нас. Миене на съдове, туалетно казанче, почистване на жилището и други нужди. Като срещу всяко тук има, вие не работите с процент, циклички ще прецедите къде най-много се изразходва във вашето кубатирство, вода и къде най-малко. Айде, ето и на вашата група е лакото. Те ще обсъдат. Дали имате достатъчно, не се може да си нашвало от тях. Елате много ответи. Чакайте бе, 37 минути. Хайде. На тази маничка съм сложила по една кучица от страни, ще я намерите. С шишчето ще да. След това ще сложим предмета, който трябва да задвижи. Примерно, това е една капачка. И след това ще скараме шишче по другия край на маничката. След което ще вземем шишенци вода и ще направим опит. Дали може струйката вода да задвижи нашата капачка. Помислете да ми отговорите къде се вижда водата, къде се използва тази сила на водата в електрическите централи. На всяка група ще дам интересни факти за вода. Вие ще ги прочетете, ще ги обсъдите. И на таблото на необходимостта ще поставите само тези факти, които са нови за вас, които са интересни. Тези факти. Кое беше интересно при много за теб? Че ръц съхранява храните. Така. Водата. Лина, ти кой факт? Че водата може да погълне много топлина преди да се нагорещи. Така. Харесва ли ви тази гледка? Не, не. Защото виждаме? Отпадъци. Ние можем ли такова нещо да видим тук около нас? Да. За съжаление. И сега това зависи ли деца от нас? Да. Това кой го е направил? Как ще я причистим? Сега ще видим. Седнете, защото ще нам подавате. Сега, поставила съм. Ще нарека отвора дъно, защото обърнат надолу. Една марля, един филтър. Но за пречистването на водата трябва още много неща. Вземи от чъргъла и сложи сега тук във филтъра. Стига толкова в отворите. Така, хубаво напълни. Излей мони мъничко вода, гледай така. И да, така, да видим. Не, не излей. Малко ще остане да сравним. Смело. Ето тече. Така, има ли разлика от тази? Да. Има разлика. Тази вода ще мине през още много филтри. Тя ще мине и през различни химикали, докато стигне до нашите домове.